Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим Ти, че ни събираш вечерна молитва. Вярваме, Господи, преди да се събереме ние, Ти си тук със Твоя дух и ни чакаш, за да ни благословиш, да ни помилваш, да ни простиш, Амин. Да ни цериш и да ни спасиш. Амин. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, че изпрати Святия Дух, за да ни припомня всичко, що Ти си ни говорил, що си говорил на учениците, Господи, и ние да пазиме Твоите заповеди, за да бъдем наистина Твои последователи и Твои ученици. Помогни ни, Господи, да бъдем милостиви, да бъдем тедри като Теб, защото и Ти си много милостив и много жалостив. И затова ние Те молиме да погледнеш на всеки един от нас и каквото Ти съгрешихме, с думи, мисли и дела, съзнателно и несъзнателно, да ни простиш и да ни помилваш. Молиме Те особено за тия души, за това момиченце Стефани, Господи, което е с много остри болки в коремната област. Лекарите не може да открият причината, повредата. Молиме Те, Господи, да ги насочиш в правилната посока, в точната диагноза. Подобен е случай и с Антон. Ето отначало лекарите казаха, много е зле със сърцето, бъбреците не работят, черния дроб не работи. Ние си молихме една събота, черния дроб проработи, бъбреците работят. Но сега са открили някаква бактерия, която не се влия от никакви лекарства. И ние те молим и тая бактерия, души святи и с огъня си да я убиеш. И Антон да бъде изцерен. И сърцето му да бъде освободено. И черния дроб и бъбреците и всичко да заработи нормално. И ако има други такива хора, като това момиченце и като този човек, ние те молиме тази бактерия да бъде унищожавана, защото се подразбира нещо, че това е бактерия, която атакува хората, които са се вземали, Господи, мерки против коронавируса и са приели тези инжекции да се защитат, а някои от тях точно сега закъсват. Ние те молиме, Господи, ако има някакво престъпление против тези хора, които са се вакцинирали, да бъде разкрито. Амин. И убийците да бъдат разкрити и изобличени. Молиме Те, Господи, помилвай всички уния, които са попаднали под ударите на тая неизвестна за лекарите бактерия. Молиме Те, ако има такива лекари, убийци, разкри ги до един Господи. Молиме Те, защити народа ни, опази страната ни. Господи, ето втори дал си сън на още един брат, че ще има война и България ще бъде ударена. Ние те молиме да защитиш страната ни, да поставиш небесна стража, ангели Господни над небето на България. Милост, Господи. И чужд вражески войник да не минава нито през границата, нито над небето на България. Мощен и силен си да защитиш тая малка държава, нашата малка страна България. Вярваме, че Ти се грижиш, Господи, за всички Твои свети, особено за ние, които се надяват на Тебе, които Те обичат, които Те уважават. Молим Ти за сестра Лили. Има и тя минава на някакви изследванията да покажат истината, да не би да се заблудат лекарите и да лекуват правилно, ако има някакво заболяване. Много те молим за Криси, Господи, молим и те напълно да я освободиш, да не вярва на този дявол, който я лъже по някакъв начин да се противи, да се сърди на майки си. Молим и те да я развържеш и това нечестивец, който я мъчи и измъква това дете. Господи, смили се на тея. Ти обикараше Юдея и Галилея. Развържа се насилваните от дявола. Освобождаваше ги. Ето, Криси е насилван и измъчван от лукавите. Също
и любомила, измъчвана, Господи освободи я, развърши я напълно, Господи освободи, да бъдат напълно свободни и спокойни. Молим те, мили, от глава на глава, от сърце на сърце, с Твоята мощна и изцелителна сила, и изцели всяка болест и всяка немощ на това малко събрание. Благодариме Ти, славиме Те, величаеме Те, Свята Тройце, един Бог в три лица. Поклон на святото Ти име. Амин. Разбира се, има и други хора, за които да се молим. Постоянно ми се обаждате по телефона. И запиши и мен, запиши и той, запиши и Оля. Записаните са над 300 души. Ние трябва. Господ ги знае, предложени са, Господ да даде. Кажи, брат, нещо. Започна с дете. Дете, което... Детенце. И веднага след него започна с едно име. Антон. И за двамата, аз започна детето, виждам... Не знам, ти си виждал стари такива водни мелници. Колото отдолу, отгоре има савак, ли го казва. Това е един като лук. Да. Виждам лука, вода тече и отдолу колото се върти. И ми се казва стара водна мелница. Стара водна мелница. Това е за... За детенството и за як. Стара водна мелница. Как беше? Как ба як? Ами ви сега, това е... Ние се молихме миналата, по-миналата събота за Антон. Лекарите казаха, че няма никаква надежда. Не работи черния дроб, не работят бъбриците, сърцето е много зле. И ние се молихме и тя мисля, че донесе някаква дрежка тук. Донесе дрежката, мина известно време, бъбриците работят, черния дроб работи, обаче сърцето има проблеми. Сега и сърцето не е виновно, а има някаква бактерия, която лекарите не могат да я открият и не могат да открият какво и противодейства. И сега казвам една клюка ли е това, не знам какво е, но се носи това между народа, че ония, които хора, които са се вакцинирали, четвърта вакцина, са заразени с такива бактерии. Без да се усетят. Може. И че това не може да бъде случайно. Знаете, че медицината всичко се чисти, всичко е при лекарите. Има некой нечестивец, който... Некой убиец, който търси начин да увреди, да убие някой човек. Да се молиме тоя нечестивец да бъде разкрит. Да бъде разкрит, защото той е убиец. Лекар убиец. Каква е тази бактерия? Не знам. Бог да... да я открие и да помогне на Антон. Това детенце пищи, не могат да открият нищо. Боли го коремчето, нема нищо, нема нищо и айде пак някаква бактерия. Какви са тия бактерии? За тази бактерия сега не мога да... Така, сега това видение какво общо има с това колело и тази стара мелница. Има нещо... Там се мели жито. Да нема нещо наследствено обременено. В тия хора, нали, в Антон и в Стефан. Там се, това е вече от мене. Меле се жито, брашно се получава там. Е, меле се брашно. Ама не знам какво се меле. Може да смели царевица. А възможно е, Бог го допуска, за да може да повярват. Защото сега тази... Аз сега се обърквам малко дали е сестра му, дали е майка му на този Антон. Казва, като се молихме за нех си, дрехата дала и там дрехата и после те и казали, ами ние сме объркали това диагнозата. Ние сме объркали диагнозата, бъбриците работят, черния дроб работи. Възможно е, и те са човеци, и лекарите грешат. Възможно е да са объркали, но аз вярвам, че не са объркали, а просто Господ е и царил Антон. И царил е черния му дроб, и царил е и бъбреците, и лекарите са... Вие знаете за настоянчо за детето. Нема връзка между дебелото и тънките черва на детенцето. Обади се от Германия,
от град Есен. Ние се молихме тук и след една две седмици се обажда, брат Петре, детето е добре. Там, където са се допирали дебелите и тънките черва, и на двете места се е перфорирал и се е получило отвори на едното и на друго. И се е получило едно малко черво, което е направило връзката. И казват това на бащата на бебето и той пита доктора. Е, докторе, това не е ли чудо? А той казал, а, чудо. Тя природата си се компенсира. Абе, как се компенсира природата? Тя вика, природата се компенсира. Но не всички лекари са така, да не се настроите сега срещу медицината. Има си лекари и лекари. Нали, вие сте чели там книгата доктор, какъв беше, дето решил в Америка да създаде съвършено общество и почва да трови наркомани и такива пиярици, нали, които са по-малко отрова и създава съвършено общество. Обаче неговия колега го надушил, от същото отрова му е дал и на него. И му казал, ти ще отидеш при тия, дето си ги изтребил. Това ти е наградата. Моля ти се, прости ми, но не му е простил, за милост. И след това почва това, тая, как се казва, нали, да иска болния, такава, естаназия ли? Естаназия, спокойна, красива смърт. Нема така красива смърт. Ептаназия, това си е самоубийство. И тия, дето се съгласяват на ептаназия, знаете къде отиват. Добре, друго има ли нещо? Има. Да. Когато човек прости, изцели и така вълни, да, топли дъха, когато се почна се моли за тази война, не бойте се, молете се. Не бойте се и се молете, каквото и да става. Когато се моли за освобождението, освободи Криси, освободи Любомила, дойде този стих. Искайте и ще ви се даде. Много искате, много Криси, иска и да бъде свободна. Тя трябва да каже, Господи, искам да бъда свободна. Господи, искам да бъда свободна, освободи ме от този дял, дето ме лъжи. Това е. Панчо, имаш и ти нещо. Казвай, ако имаш нещо. Има един роднина, който по същия начин нямаше връзка между червата и на 40-тия ден го оперираха. Като бебе, 40 ден, но бебе го оперираха. Не му се пробиха червата. Да, и се оправи. Но се оправи. Значи, възможно е това момиченце да има повишена киселинност и от това да го боли. Аз съм имал в храносмилателния тракт повишена киселинност и много ме болеше. Панчо, това е от няколко месеци. Не знам, не знам. Стефани се казва, изследват му киселинност, изследват му бъбрици, изследват всичко, изследват. И казват, няма причина. Няма причина да го боли стомахче. Не може да няма причина. Може ли без причина да го боли? Освен да е некой дявол там да се е натвани. Забрай, като се моли за тази бактерия, дойде ми мисъл, не мога да кажа от Бога, да, че, от Бога, че когато се яви COVID-19, тогава ми се каза МОР-19, 20, 21 и така нататък. Значи има и други вируси. То си има причина. И тоя мор отива, вие знаете къде. По отношение пазете на се от греха и не се бойте. 6, 7, 4. От църкво ти прекрасно. Църкво ти прекрасна, Равино моя цветна, защо си тъйко вярнала, като цвете плетене, защо Yeah.
Слагайте песен. 705. Сърцето ми не спи на радост вика, попадя към небето аз вървя. Понякога препървам себе в мрака, но сам Исус подава ми ръка.
три. Кой направил цветя? Сента ме подсети нещо. Вчера ми се обади от Америка, брат Явор, и казва, сина ми, вика, е в пети клас. Имаме българско училище, от България ни изпратиха учебници и в един от учебниците пише, че Бог и дявола си събрали на съвещание как да направят Вселена. И вика, аз отидах при там учителката и казвам, абе как може да учите децата на тия лъжи? Това е богохулство. Тя мълчи, нито казва добре, нито казва зле. Между другото, да се молим и за всички човеци. Брат Христо е прав. Ама как да се молим? Господи, ти от Министерството на просветата ги измети оттам. Амин. Как може да захвасват децата и да се гаврат, нали, с Бог, Твореца на Вселената? И тия деца не разбират. Те се почват да се смеят, да се подиграват и от малки ги захвасват, захвасват ги да богохулстват. И после се пищат, защо детето му е болно. Защо детето има тихове? Защо детето сънува вампири и таласами? И кой е виновен? Тия там в Министерство на просветата. И няма кой да им направи забележка. Дявола с Господ на съвещане се решили как да направят света. Господ да ги смъмре тия безбожници и да даде Господ управници, които да имат страх от Бога. Да имат страх от Бога. Когато ни ръководи такива управници, те не само ще вкарат децата, а пак от друга страна трябва много да се молим за децата и младежите на България. Господи, защити ги от антихристите. Защити дечицата на България от антихристите и безбожните. Това се трябва. Няколко изречения. Ти казвам, брат Христо е прав. Аз съм прав. Словото е право. И аз един път така реших, страх Божий, мама. Господи, за кой даваш видение и откровение? Ми се казва, да се молите за правдата. Господ дава, че се върши неправда и сега ти точно, не му се възгледаш, точно не знам. Господи, тази неправда да се махне, измети ги оттам. Ето, да се молим за всички. Това е църквата. Силата на църквата. И като се молим, Господ ще ги измете тия, които пускат такива учебници. Защото в Божията воля да има правда. На кой го е писал това? Ето на техния син. Дават му да пише за библейските легенди. И той става и казва, госпожо, аз няма да пиша против това, в което съм убеден. Това не е легенда. Това не са легенда. Абе от тук бутат, от там децата да ги захвасат с този безбожен атеизъм.
Господ да ги спомни, кажи. Ама кой ги създават тия учебници? Кой ги създават тия учебници? Те ги приемат Министерство на просветата, но според мен от БАН ги пишат. Ами те и тия дето ги пишат със същите. Ама Министерството ги одобрява. Ама Министерството трябва да има хора, които ги... Не може, това са децата на България. Това са децата на България. Не може да ги учите на богохулства. Богохулни. Може ли аз да кажа нещо? А сега в училище са организирали екскурзия до Рупите. Какво? До Рупите при Ванга. Да. Ма не е само при Ванга, ами то Хари Потър какво е? И децата пищат нощно време, сънуват магиосници и таласъми. Не, няма тоя народ да се оправи. Ма какво да прави? Да се молим и казва брат. Се молим и за управници. За гръцки богове и такива неща, които изобщо не са верни. Еми гръцки богове. И после детето, оле-ле, пищи детето, оле-ле, детето не ми е добре, оле-ле, царува таласа ми. Добре, продължаваме това между другото, да не се настроиваме враждебно, защото учителката не е виновна. Обаче е виновна, когато учителката е казала на техните деца, а неговите дете и на този клас. По време на ваканцията си намерете Хитър Петър и Настрадин Ходжа, книгата. А вътре в тази книга са писали гнусни клевети и лъжи по адрес на Дева Мария. А тази книга аз съм я чел. Но не е имало такова нещо. Сега това са го махнали вътре и го пращат на дечицата. Какви са тия човеци? Нечестивци! Така е. Нечестивци, убийци на човешки, на детски души. Убийци на детски души. И това, тия книжки, и хората не знаят, родителите не знаят. И отиват и им купуват. Хитър Петър и Настрадин Ходжа. Не е имало такива гнусоти да пишат. Това са го написали умишлено, да заквасват дечицата с тия мерзост. Добре, стигнахме до 32 стих на 10 глава. 10 глава. Когато, 10 глава от Марк, когато бяха на път, възлизайки за Йерусалим, Исус вървеше пред тях, а те бяха смаяни и следвайки подире му, бояха се и като повика пак 12-те, той почна да им говори какво ще стане с него. И ето възлизаме за Йерусалим, един човечески ще бъде предаден на първосвещениците и книжниците и ще го осъдят на смърт и ще го предадат на езичниците и ще се поругаят над него и ще го бичуват и ще го плюят и ще го убият и на третия ден ще възкръсне. Тогава се приближиха до него заведевите синове Яков и Йоан и рекоха: Учителю, желаем да ни сториш каквото поискаме. Той ги попита: какво искате да ви сторя? Те му рекат: дай ни да седнем при тебе един от дясно, а друг от ляво в славата. Но Исус им рече: не знаете какво искате. Можете ли да пиете чашата, която аз ще пия, и да се кръстите с кръщението, с което аз се кръщавам? Те отговориха: можем. А Исус им каза: чашата, която аз пия, ще пиете. И с кръщението, с което аз се кръщавам, ще се кръсти. Но да дам да те седне мене от дясно и от ляво, не зависи от мене. Сядането е на ония, за които е приготвено. И десете, като чуха, почнаха да негодуват да негодуват за Якова и Йоана. А Исус, като ги повика, рече им: знаете, че ония, които се сметят за князе на народите, Господ даруват на тях и велможите им властват върху тях, но между вас няма да бъде тъй, който иска между вас да бъде големец.
нека ви бъде слуга. И който иска между вас да бъде пръв, нека бъде на всички роб. Защото и Син човечески не дойде за да му служат, но да послужи и да даде душата си откуп за мнозина. След това дохождат в Ерихон и когато Исус излизаше из Ерихон с учениците си и с множество народ, синът Тимеев, Вартимей, който беше слаб, седеше на пътя и просеше. И като чу, че това Исус Назорей, той взе да вика и да говори: Сине Давидов, Исусе, помилвай ме! Мнозина го мъмреха, за да млъкне, но той още повече викаше: Сине Давидов, помилвай ме! Исус се спря и заповяда да го повикат. Викат слепия и му казват: Дерзай, стани и викате! Той хвърли горната си дреха, стана и дойде при Исуса. И отговаряйки му, Исус го запита: Какво искаш да ти сторя? Слепият му рече: Да прогледам учителю. Исус му рече: Иди си, твоята вяра те спаси. И той веднага прогледа и тръгна след Исуса по пътя. Амин. Амин. Първата част е когато Петър пита Исус: Какво ще стане с нас, които оставихме всичко и тръгнахме с тебе? И Исус отговори: Истина ви казвам, няма никой, който да оставил къща или брата, или сестри, или бащи, или майка, или жена, или деца, или ниви, заради мене Евангелието и да не е получил сега, в това време, преди, среди гонения, стократно повече от къщи, брата и сестри, и бащи, и майки, и деца, и ниви, а в идещия ден живот вечен. А мнозина първи ще бъдат последни и последните първи. И когато каза тия думи, учениците се смаяха и се очудиха какво ще стане с тях. И той започна да им говори, че отиват в Йерусалим и там в Йерусалим фарисеите, книжниците ще го арестуват, ще го хванат, ще го предадат в ръцете на езичници и там езичните ще го бият, ще го заплюват, ще го убият, но и ще възкръсне. Но тия думи беха скрити за тях. Ето двамата братя, Яков и Йоан, мислиха ли върху тия думи? Те мислиха за друго. Като дойде в царството, единия да седне отляво, единия отдясно. Единия да стане министър на войната, а другия на вътрешните работи. Това си мислят хората. Това си мислиха. Не знаете какво искате. Можете ли чашата, която ще пия вие да... Можеме! Можете ли кръстението, което ще се кръстя вие? Можете ли да се кръсти? Можеме! Могат хората, могат. Чашата ще пиете и с кръщението ще се кръсти. Но да дам да си седне отляво и отдясно, не зависи от мене, а за оня, за когото е приготвен. В древните народи чашата, която трябва да изпие, Панчо преди малко ме пита за убийците, нали, може ли убиец да се изповяда на убиец? И така, може, разбира се, един на друг могат да се изповяда. Но в древните народи, за да избегнат убийството, защото те така са вярвали, така вярват и има в Лион, в първите векове има едни валденски. Валденските бедняци пишат: не може човек, колкото и да е свят, да осъди друг човек, който колкото и да е грешен, да го осъди на смърт и да не извърши грех за смърт. Защото Бог казва: не убивай.
Не убивай. Сега. Ние четеме тук по разни катехизици, че имало хора, които били вредни за обществото и те били като един орган, например, който е загнил и трябвало да се отреже. Хирурга го реже. И затова такива бандити и престъпници, значи, трябва да бъдат осъждани на смърт и ликвидирани. Това го говори някой си Глухов на руско издание от Санкт-Петербург и оправдава убийството. Не може да убие човек. Бог казва, не убивай, край. Колкото и да е лош. Ама загнил орган, може да е загнил. Може да го арестуваш, може да го караш в затвора, може да го закараш да го държиш под земята там, да работи нещо или в една кутия да го слава, но той не може да му отнема живота. Той, който му отнеме живота, е да издаде такава заповед, той върши грех за смърт. А да се бие, може и такъв човек? Върши грех за смърт. Всички съди, които са издавали смъртни присъди, са извършили смъртни грехове. Ама тя ми нареди партията. Няма значение кой ти я нареди. Всички съди, които са издали смъртни присъди, са извършили грех за смърт. И ада е пълен със съди. Пълен е със съди. А и всички, които са изпълнили смъртните присъди. Обаче, капитан Рандял Величков ми е казал от контрразузнаването, казва, присъствах при изпълнението на смъртно наказание. Този, който разстреля осъдения, ме покани на гости. Аз отидах с него, живее в Горна Баня. Женец, една много симпатична жена, имаше детенция на 4 години, прегърна детенцието си, погали го и аз го гледам с ужас и викам, преди малко с тия ръце от нечовешки живот. И сега гали детето, прегръща сестра, жена си, радва се, ядахме, пихме, вика и на вратата аз го питам, абе човек, ти не си ли притесняваш от това, че отнемаш човешки живот? Па вика да му мисли съдята, да му мисли прокурора. Аз си изпълнявам задълженията, на мен за това ми плащат. Ма на те, за това ти плащаш, ама ти отнемаш човешки живот, бе. Абе, изобщо не ме интересува. Какво става? Не го интересува, но като застане пред Божия съд, ще го позаинтересува и ще му каже, ти защо отне живота на този човек? Ти знаеш ли, че този човек беше невинен? Абе, отде да знам. Абе, като не знаеш. Може ли християнин да изпълнява смъртни присъди? Не може. Прави са валденските бедняци, макар че те ги читат, вали, че са отклонили некъде в фанатизъм. Прави са. Не може. И тук Исус ги предупредава, но те си мислят за земно царство. Те си са мислили, тия милите негови ученици, че те ще бъдат министрите на Израел. Както сега нашите политици се борят да станат министри, да станат, нали, министър на МВР, да стане прокурор, да стане борят се, без да си дават сметка къде отиват. Без да си дават сметка къде отиват. И какво им каза Исус? Не е дадено на мен, а за когото е приготвен. И така чашата, която са пиели тези осъдените на смърт, между другото, и Сократ е бил така умъртвен. В древните народи не е имало палач. Осъждат някой на смърт, дават му една чаша с отрова и той трябва да изпие тая чаша. Осъдения на смърт. За да нема убиец. За да нема човек, който да отговаря за това, че е убил човек. А той сам трябва да се самоубие. Обаче, могат ли да се избавят съдиите, дето са го осъдили на смърт? Еми, нема да се избавят. Ще отговарят. Бог е категоричен. Не убивай! Не убивай! И сега чувам един мил брат,
пастир, а, нема да убивам, вика, ще дойда да нападнат жена ми и аз ще гледам отстрани и на Бачо Киро, брата пастир. Взимам автомата и почвам да трепа. Не може, не може, Бог казва не убивай, не убивай чашата. И затова древните народи са се старали да избегнат да нема човек, който да отговаря за изпълнение на смъртната присъда, а човека сам да си се самоубие. И така, това е чашата. Ще пиете ли от тая чаша? И двамата апостоли, би да, ще пием. Можем, можем да изпием. Чашата изпиете, нали? Знаем, че един от братята е убит, а другия беше заселен на остров Патмос и мина през големи гонени, изпитания и страдания, но не може да се седне отдясно на Исус. Не може никой жив човек, който и да е Моисей или пророк ли Илия, не може да седне отдясно на Бог Отец. Не може, защото Бог живее в непристъпна светлина. До Него не може човек да пристъпи, не може душа да пристъпи. Затова да ми чуят уния момиченца, дето пеят там от Варна. Ще танцувам пред престола на Бога. Как ще танцуваш? Бог живее в непристъпна светлина. Ще изгориш като факел. Ще изгориш като факел. И затова не може Йоан да седне отдясно. Не може и Яков да седне отдясно на Исус. Не може да седне. А тия, за които е. И сега по-надолу. Князете, царете и управниците господаруват на човеците. А при вас не трябва да бъде тъй. Не трябва да бъде тъй. Некъде апостол Павел пише, че те са опитали да господаруват над притчата. Притчата е църквата. Причта. Причта. Причта е нещо като в първите векове имало като нещо като християнско текхезисе, да го кажем, да го сравним, нали? Като тези в Израел кибуците. Дали? И въпреки това, тия кибуци, аз разговарях в Израел с такива, които са били по кибуците, всичко има там. Всичко има. Има какво да ядеш, каквото искаш, и сладолет, и отиваш, отваряш хладилника, какво ти се яде това, са отиваш в столовата, каквото е наредено, ядеш каквото искаш. Пиеш каквото ти се полага. Каквото искаш. И въпреки това не искат. Искат да имат пари, искат да отидат в света, искат там в света да пушат цигари, да си купуват цигари. Е, нема там, не продават цигари, нема будки с цигари и с водка. Нали? И затова тия хора, които са обладани от тия духове, не може да, и в небето не могат да влезат там, защото ако в небето влезне един обладан човек, наркоман, небето ще стане пълно с наркомани. Не може, защото не може греха да мине в небесното царство. Има един пример от Саду Сундар Сингх. Той имал видение как един убиец убил някакъв човек и след време умира и той. И когато отива пред Божия съд, Бог извиква убития и го пита: познаваш ли го? Познавам го. А ти ли го уби? Да, аз го уби. Изкочил върху него да го убие и на небето. Обаче няма ръце, той е дух, той е само. И понеже вика, нищо не можа да му направи на убития. Убития сам се хвърли надолу в бездната. Той, който има такъв демон в него на убийство, той и в небето ще отиде с този демон. И Панчо нещо дигаше ръка или така? Да. Във връзка с това, по същото време, когато Бог издава 10-те заповеди, основни, които са в основата на закона, във второзаконие има, пък се споменава, ако синът ти или най-близкият ти човек
извърши нещо, върши. Дойде те очи да отидеш при други богове. Да пожали ръката ти да, да. И да го предаде на смърт. Да. И нали, дори става дума и за живи да бъдат изгорени някои. Нема ли противоречие в Библията? Да, нали, това е, което не мога. Не мога да го приема. Така, не че не мога да го приема, но така искам някакво обяснение. Така, в Стария Завет е така. Ако се хване една жена в самото дело на прелюбодеянието, трябва да бъде убита с камъни. И хванаха една такава жена, заведаха я при Исус. Ти какво казваш? Който от вас е безгрешен, пръв да хвърли камъка. Един по един пуснаха камъните и си отидах. Жено, не те ли осъдиха? Не, Господи. И аз не те осъдих. Иди си и вече не се грешавай. Не само, че не трябва в Новия Завет, не може да убиваме, но казва, който мрази брат си, е човековиец. Немаме не само право да убиваме, но нямаме право да мразим. Който мрази, той е човековиец. И ще бъде съден като човек. Защото без да знаем, омразата убива. Тя съсипа човек. И той човек, който мрази, как ще отиде в небето с омразата си? Мрази целия свят и ще отиде в небето. Не може. Трябва да се научим и да обичаме всички. И враговете, и тия, които ни правят пакости. И тия, които са против нас. И тия, които ни клеветат. Когато го биеха, какво казваше Исус? Когато го плюеха, какво казваше? Прости. Отче, прости им, не знаят какво правят. Те не знаят, те наистина не знаят. Ако тия човеци знаеха върху кого посягат, върху господаря на Вселената, щеха да си отрежат ръцете. Но и сега, по същия начин, през вековете, те, които са посягали върху мъчениците, давали ли се сметки какво са правили? Те, които са изгорели Свети Георги Софийски, давали ли се сметки кого горят? И сега затова искам, малко съм ядосан на тия пастири, че немало християнство в България. Дошли и баптистите там от Англия, от Америка и оп, тогава почало християнство. Абе, човеци, е тук в градинката на Свети Николай е изгорен Свети Николай Софийски. Свети Георги Софийски, един младеж красавец, губернатора на София, му казва, имам красива дъщеря, ще се ожениш за нея, ще станеш мой заместник. Съгласи се да те обрежат, да приемеш исляма, па си вярвай в Исус Христос. Това на мен не ми пречи. Свети Георги казва, ако твоята дъщеря каже на друга, приеме друг човек, че е баща, а ти не си баща, ти ще бъдеш ли доволен? Аз имам само един баща и той се казва Господ Исус. Докарват от Истанбул богослови, които знаят добре Корана и почват да му доказват. Ето тук в Корана пише за Исус, че е роден от Мариам, че той ще съди живи и мъртви, но ти трябва да приемеш Мохамед. И той ги пита, радвам се, че в Корана пише за Исус, защото и пророците, и Мойсей са пророкували за Исус. И те казват, да, и Муса, Муса, нали, Муса е Мойсей, и Муса, и Даут, и пророците са пророкували за Иса, за Исус. И той ги пита, а Мойсей и пророците пророкували ли са за Мохамед? Мълчание. И по едно време един от тех извикал, той Георин похули пророка на кладата да се изгори жив. Пастирю, това момче са го изгорили на кладата. Не е ли имало християни в София? Защо лъжеш от Амвона? Немало християни в София.
внимавайте как слушате. Внимавайте как слушате. Тия хора за мене не са християни. Тия хора рекламират нещо, не техната доктрина и така нататък. Между вас не може, не, няма да бъде тъй. И така, брат Панталей, това Стария Завет е така. Стария Завет има жестоки работи. Защото, защо Бог е допуснал така? Защото на това дереже се е намирал света. Но днес, в този 21 век, 2022 година, да се убиват човеци е страшно престъпление пред Бога. Няма оправдание. Няма да има оправдание за тия, които посегат да убиват. Защото те много добре знаят какво правят. Много добре знаят, когато посягат да убиват. Ама ако дойде некои и посегне на жена ми или на детето ми, аз нямам ли право да го убия? Нямаш право да го убиеш. Можеш да го вържиш, можеш да го удариш, но не да му отнемаш живота. А отнемеш ли му живота, ще отговаряш. Защо? Така пише в Библията, накрая завършва Библията. Убийците нема, ще горят в огненото езеро. Убийците ще горят, ама такива беха обстоятелства. Ама няма обстоятелства. Няма обстоятелства. Да не бъде тъй между вас, а между нас трябва да бъде как? По-големия, по-умния трябва да бъде слуга на другите. И доколкото ми е известно, не знам, брат Патриков ще ми подскаже, думата министър мисля, че значи нещо като служител. А? Служител. Нали? Служител, а не господар. И министрите трябва да бъдат служители на народа. Нали? А президента трябва да бъде роб. Роб на народа. А не господари. Ако сме по християнските закони. Защото и син човечески, господара на Вселената, дойде не да му служат, а да послужи и даде душата си откуп за мнозина. Обърнете внимание, за мнозина, не за всички. Кои са тия мнозина? Които го приемат? Които повярват? Които повярват, защото проповядват някои, всички ще спасат. Всички, включително юдейски, родски, всички ще отидат в рай. Не се заблуждавайте, Бог не може да лъже, Исус не може да лъже. Той казва за мнозина. Даде душата си откуп за мнозина, но не за всички. И така след това дойдоха в Ерихон. Тримата евангелисти, Лука, Матей, Марко и Лука, говорят за този случай и малко по-различно. И сега има някакви критикари на Библията, казват, тук има противоречие, защото Матей казва, че са двама слепци. Лука казва, че при излизането, а пък Марко казва, че при идването в Ерихон е станало това събитие. Но имайте предвид, че Матей, счита се, че Матей е най-достоверното евангелие, докато Лука пише, че изследва нещата и пише на Теофил, о, любезни Теофиле, за тия последни събития, които станаха, изследвам ги и ще ти пиша. И той пише за това събитие, което е станало при Ерихон. И възможно е, нали, тук се говори само за един слепец и му се казва името. И този слепец се казва Вартимей, сина на Тимея, Тимей. За него е писано. Но е възможно след Вартимей да е имало още един слепец, за който, нали, Лука и този Матей говорят. Така че нема, а тук се говори само за този случай. Нали, че Вартимее набляга се на този случай, че той е викал Исус е
сина Давидов. Ето той признава, че е Давидовия син. Тоест признава го за Господ. И тича и вика към него. Но Исус продължава да върви. Учениците му запрещават. Но Исус казва, извикайте го. И тогава той скача, пърля дрехата си, тича при Исус. Исус го пита, какво искаш? Да прогледам. Прогледай. И следващата дума е много важна. Защото има хора, които проповядват. Всичко е платено, не се притеснявайте, да, само си вземете и церенето. Идете при Исус и си вземете и церенето. Всичко е платено. А Исус казва, твоята вяра те е цели. И сега тия църват ми се някакви брата. Абе, Илия Милано казва, че може и без вяра. Господ и цера и без да вярваш. Абе, Илия Миланов не е казал това, не му приписвайте работи, които Илия Миланов, аз не съм чул да говори, че може без вяра, Господ да ги изцерява. Твоята вяра, ако той седеше там и само просеше Исуса Назаряни и наминава и каза, а, Исуса Назаряни, не му вярвам. Щеше ли да получи изцерене? Щеше ли? Знаете ли какво се получава? Вяра. Брат Тодор Патриков знае случая с Васко. Сега Петко ще ми се разсърди, като чуе, нали? Помниш ли като отидахме какво стана там? Ми, те не ми вярват на мене. Те искат да ме убедят, че Исус Христос е възкръснал в събота. Абе, момчета, млъкнете ви, аз съм наясно. За мене неделя сутринта Исус го намериха Мария Магдалена и другата жена и другите жени, ангели им се, неделя сутринта, никва събота. Никва събота, не. А той е болен от рак и умира. И брат Патриков ги пита, абе вие за какво сте го извикали, брат Петър? За какво сте го извикали, да го убеждавате? Нали? И за съжаление, Васко си отиде. Нема да стане така. Те не ми вярват на мене, аз какво им говоря. И сега чуйте, генерал Михов, Михо, ме извика по време още на комунизъм, али беше там, вика, извикаха ме по телефона от работата, яви се, еди, къде си, викам, къде ме викат сега в щаба на армията, аз съм вече старец, дали ще ме мобилизират. Отидах там и той ме пита, ти ли си писал този мирен договор? Викам, аз съм го писал. Ами в този мирен договор аз се намирам на много места. Ами и аз се намирам. И тогава какво да правим? Ами викам, то пише там, че се отричам. Ами викам, майка ми е болна от рак. Тук на коста. Вика, шофьора си, вика, закарай го, тома у нас. И кажи на жена ми и на майка ми. Каквото ви каже, той е човек. Точно! Точно да го изпълните. Чувате ли? Точно. И аз отивам и той им каза. И баща му вика, а да коленичим ли? Вика ми, по-добре да коленичим. И те на коленичиха, жена му, майка му лежи, не може да мърне там на леглото. Баща му на колена, жена му, стринка му, беха си събрали там хората. И ние се отричаме по мирния договор. Отрекохме си по мирния договор, помолихме си за майка му. Майка му стана от леглото, отиде в градинката, набра зюмбюли и лалета, един букет и каза, кажи на генерала, че аз съм ги набрала тия цветя. А той знае какво означава това тя да ги набере, защото тя не е могла да стане от леглото. И аз се върнах, отидах, казах му, дадох му букета. Какво? Ми тя не можеше да стане. Аз съм го носил на ръце. Ама сега стана, отиде в градината и набра това букет. Разбирате ли защо на генерал Михов майка му Бог и цари? Защото изпълниха точно това, което им казвам. А не се пазарят с мен. Не се пазарят. Ама аз така, ама аз това е верно. Изневерих на мъжа ми, ама той е виновен. И си умре, като каза, че той е виновен и си отиде. Абе, жено, извършила си смъртен грех, кажи го и мъквай. Мъквай, изповядаш греха си и ще живееш.
И сега лауреат некој на Нобелова награда откриле лекарство против рака. Запомнете какво ви говоря. Това е лъжа, само ще вземе парите на тия. Рака е демон. За демона нема лекарство. Няма никакво лекарство за демона. Никакви билки, никакви химикали. Той е дух, той е дух. Не може да го отровиш с лекарства. Не може да го изцелиш, нема да стане. Това е голема лъжа. На кой беше той, му беха присъдили някакъв японец Нобелова награда, че е открил лекарство против рака и после оказаха се, че не е верно. Че не е верно. Ма няма да открият никога лекарство против рака. Рака, лекарството е изповед. Греха е виновен за рака. Същото и за COVID. COVID е демон, запомнете го. Никакви лекарства, никакви инжекции няма да ви помогнат. Пазете се от греха, COVID няма да ви докосне. Пазете се от греха, рака бяга от вас. Това е истината. Е така, Вартимей прогледна. И сега според, ама двама ли са, трима ли са? Аз вярвам, че не двама и трима, през тия 2000 години, откакто Исус е възкръснал, сигурно има 2200 хиляди хора, които са Господ ги изцелили, ми отвори очите. Вие знаете, нали, аз съм свидетел на Сашка от Самоков, пламенен свидетел. Той имаше видение, че тя ще прогледи, ще гледа. Помниш ли? Да. Е, а? Да. Да, е, той помни, имаше видение, че ще гледа. Ще прогледне, но ще вижда черно и бял. И ние се молим и Сашка прогледна. Кой е цари? Аз ли? Пламен ли е цари? Исус е цари. Същи Исус. Катя Попова, 12 диоптера, чете 12 диоптера. На, в НДК на евангелизацията на Осборн, когато се молеше Осборн, Цецка тук ли я? Нема я. Тя седи, Цецка седи до нея и Катя и каза, абе нещо се свлече тук от окото. Абе, много е сега да слушаме какво се моли човек. Абе, светна ми на другото око. Абе, много е бе. Светна и, и Катя Попова прогледа. И аз си дадох Библията и тя отвори така на посоки и почна да чете за изцелението на Нееман. И прочете цялото за изцелението на Нееман. Отива си дома, взима би е почва да чете, дъщеря и вика, мамо, ама ти четеш, ами чета. Ама това е невъзможно. Невъзможно е, ама за Бога е възможно. И след това отива в църквата в Пловдив, дига ръка да свидетелства и пастира каза, а, знаеме ние как ги изцеляват. Моля ти, аз си сяда и долу. Тя дойде, милата, наранена, а викам, не им обръщай внимание, бе. Ти сега виждаш, ти видя, било ли да си говори какво си иска там? Да си говори той какво си иска, ти виждаш ли? Виждам. Кой е изцели Катя Попова? Бе Господ Исус! Не е само Вартимей. И сега, дали изцелил двама или един? Не двама, не един, 2000 и хиляди хора изцелили и благословил. Но какво трябва? Вяра. Вяра. И така той хвърли горната си дреха, стана и дойде при Исус. И отговаряйки му, Исус го запита. Какво искаш да ти сторя? Слепият му рече. Да прогледам, учителю. Исус му рече. Иди си, твоята вяра те спаси. И той веднага прогледа и тръгна след Исуса по пътя. Твоята вяра те спаси, не само те изцели. Твоята вяра те спаси. В Ерихон, по-натам, нали, преди това ние миналия път четахме, че кой може да се спаси, питат апостолите. За човече това е невъзможно, но за Бога всичко е възможно. И в Ерихон Исус отиде в Ерихон
и там имаше един човек, митничар, митър, значи митничар, който искаше, много искаше да види Исус, но беше нисък, не можеше да го види, се покачери на една черница. Исус знае всичко. Ако ти искаш да видиш Исус, ако искаш да ти се открие Господ, ако много искаш да те докосне Господ, Той го знае. Той знае твоето желание. Той го знае. И когато стига до него, Захей, слез, защото днес трябва да бъда в твоя дом. Реакцията каква е на фарисеите и на книзите? Ха! Отби се при грешен човек. Не се страхувайте от хората, какво ще помислят. Ха! Отишъл и влезнал, вика, в православната църква. Сега, трябва да ги говорим и ти работи, да ги говорим, да не ни подплъзват разни лъжи учители. Сънувах сън. Един баптистката църква и занеси биографията на Васил, който проповядва там нещо против православните, и му кажи, биографията на свети Йоан Кръстител, и му кажи, чети тая биография и се сравнявай с този човек. И аз отивам, започва службата и той казва, брати и сестри, през седмицата дойдоха едни братя баптисти от Англия, но днес ги няма между нас, защото те са отишли днеска, вика, да слушат литургия, вика, в Александър Невски. И се ядоса и вика, може ли един новороден човек да слуша литургия? Как може един новороден човек да слуша литургия? Между другото, Святия Дух ми каза и му обясни какво значи литургия. Какво значи литургия? Евхаристия. Да си спомниш за Христовата смърт, за Христовите страдания. Какво е това? Може ли един? Ми може, разбира. Свършва службата, изчаках да си излезе от хората и аз му казвам, имам нещо да ти кажа. Вярвам, че Господ ме праща при теб и затова те моля да ми изслушаш. Ха, кажи. А много интересно, че всички пастири, които имам да им кажа нещо, е така. Е така с подиграв. Викам, слушай сега. Тази нощ сънувах сън. Господ ми каза да взема тая книга, да ти я донеса тук, да ти обясня какво значи литургия. Ти знаеш ли какво значи литургия? Не знам. Е, добре, що говориш против литургията? И викам, ето ти тая книга, чети биографията на свети Йоан Кръстител и се сравнявай с него. Той вика, ха-ха, теб те води някакъв дух, но не се знае източника му. Вика, може ли да те попитам нещо? Кажи, колко души сме в църквата сега в салона? Двама, не е верно, трима сме. Третия ни слуша и когато застанеш пред страшния Божий съд, ще ми извика мен и ще ми каже, Петре, даде ли му книгата на биографията на свети Йоан Кръстител? Ще кажа, да, Господи, дадам. Обясни ли му какво значи литургия? Обясних му, Господи. Следващите въпроси ще бъдат върху към теб. Добре, айде, дай книгата. И не я е чел. И я дал там на пития. Трябва да се говорят тия неща, защото страдат тия хора без да се усетят къде отиват. След няколко дни този брат пастир катастрофира и му се наложи много време да ходи с патерици и бастуни, да лежи в, мисля, че в гипсово корито и разбра какъв е този дух, дето ми е казал да му дам биографията на Йоан Кръстител. И сега всички вие пастири, които сте против свети Йоан Кръстител, се замислете и се сравнете с него. А той се моли за едно момче, което има проблеми, пастирски син, с очите. И правена му е дори, мисля, че беше операция. Забравя съм, но свети Йоан маха това превърската и казва, прогледай, и момчето е син на евангелски пастир. И проглежда. Докарват при него един мюсюлманин, много тежко болен, на каруца са го докарали. И той пита жена му, ти вярваш ли Бога? Вярвам. А молиш ли се на Бога? Моля се.
Айде ти се моли по твоему, аз ще се моля по моему и да видим Господ какво ще направи. Молят се и този мюсюлмани става и излиза. Става и излиза. Молят се на Аллах. И сега, извинявайте, господа професори, но вие казвате, че Аллах не бил Бог. Аллах бил някакво вавилонско божество. Може ли да е вавилонско божество и в Корана да пишат, че Моисей, Муса, Моисей е говорил с вавилонско божество? Това са лъжи, това са неща, това е от амбиция се говори. Ай, Енчо да ме слуша, той се е променил, но там са му надучили гумите на колата и се чуди защо. Ма не може да говориш против мюсюлманите, да сееш омраза и да искаш любов. Не може! Като идеш в Родопите, обичай ги тия хора, бе. Аз ходих в Родопите, срещах си с мюсюлмани, посрещат ме, изпращат ме, но аз съм ви казвал, закъсах, аз бех шофьор там, се накарах един зил. Заорах там в една нива, по едно време идват едни хора с едни талпи, слагат под задните гуми, дай назад сега, дай напред, дай назад. И докато се оправяхме ние, те дойдоха с един котел, с пресно топло мляко. Вика, момчета, вие сте измързани, на чаша да пиете по една. А вика, вие християни? Не, вика, ние сме мохамедани. Какво правят тия мохамедани? Еми изпълняват това, което Бог иска. Да нахраниш врага си. Ако ние християните сме и врагове, те какво направиха? Помогнаха ни, па дойдоха ни и нахраниха. И ми се обаждат по това. Нема да даваш такива примери. Защо да не ги давам? Защо да не ги давам? Ние трябва да се засрамим от техните примери. Амин. Ние трябва да се засрамим от техните примери. И така, какво трябва? Вяра. Вяра. И вярата. И след това имаше тук общо събрание на всички евангелски църкви. И на Авона е брат Васко. Ама след като оздравя и нещо говореше разпалено, и аз като се появих там на вратата и застанах срещу него, той млъкна. И разбра какъв е източника на духа, който ми е казал да го предупреда. Затова внимавайте с тая дума източника. Абе, на брат Панчо му го боли някакъв дух, ама не знаем какъв е този източник. Ще видите източника, като ви шамароса го. Абе, на брат Христо му говори някакъв дух, ама не се знае източник. Ама на еди кой си брат там, на Томи му говори някакъв дух, но не се... Внимавайте, не се подплъзвайте, че всичко знаете. Не дейте да си въобразявате, че всичко знаете. Слушайте се. Ако той дух ти говори нещо и това откровение ти говори, Петре, внимавай. Аз съм същия. Идва един брат и казва, иди кажи на Петър Велев да не псува. Той идва и, абе не псувам бе, аз откакто съм поверал така, думал достатъчно ми никога не е излезнало. Никога не съм си помислил да говоря ли някаква псумня да излезе. Не е верно, това не е от Святия Дух. На другия ден той пак иди. Иди кажи на Петър Велев да не псува. Това не е верно. Тогава Господ ми даде сън, че съм на работата и казвам на едно момче там, един мой работник, Гошо, омръзнаха ми твоите цигански работи. И моите колеги започнаха да го псуват на майка. И Господ ми говори, ти напсува Георги с устата на колегите си. И аз викам, не е верно, това не може да бъде. Затова, като има някакво откровение, питайте, какво Господ, какво съм направил? Какво съм направил? Добре, до тук, по въпроса за Вартимей, и за двамата братя, които искат да седнат отляво и отдясно и които ние си мислиме, че
понеже сме от най-правата църква, трябва да бъде по-високо от другите. Това съм го чувал в православната църква, чувал съм го в католическата църква, чувал съм го в евангелските църкви. Те слагат, православните слагат другите по-низко от тях. Католиците правят другите по-низко от тях. Протестантите слагат, католици, протестанти, такива православни, някъде много долу, а те са горе високо. Ама не знам, като дойде Божието царство, къде ще се намерим. Един пастир сънувал съм, че влиза в небесния град Йерусалим и там в центъра имало много красиви здания. И ангела го води и той попитал ангела. Сигурно това здание е мое, а не е твое. А чое? Той е на оная женица, която е накрая до вратата, дето се моли за тебе. Тя на вратата стои и се моли, ти кога говориш, тя се моли. Господи, вразуми го да говори какво трябва. Какво трябва? А тая, за която по-натам, по-хубава, по-така, не чак толкова красива сграда. А тая за кого? Ама тая вика за клисарката, тя дето мете църквата, тая за нея вика тая сграда. И тя служи. Тя беше ви служителка. Тая сграда ще бъде за Вики, а не за Петървел. Върви, върви по-натам и стигнал накрая една колипка и ангела му каза, това е твоята, е, това е твоята къща. Защо? Защо ти не се научи да служиш на другите? Ти искаш да ти служат другите. И само да говориш. То не става само с говорене. Това е твоята къщичка. Е, някои пастири ще ми се разсърдат за това. Ама аз не съм го сънувал. Аз го чух от пастир Русинов на времето. Той го разказа. Така че, братя пастири, те беха на някакво съвещание там. Къде ще бъдем в небето? В колипките или в хубавите здания? Хубавите здания са за тия, които служат. Така казва Исус. Да не бъде като велможите и царете и управниците. Другите да им служат. А вие да служите на другите. Вие да служите. Така че нека да се стараем и да послужим. Научаваш, че някоя сестра е болна. Тичай да й помогнеш. Някой има проблем. Тичайте да му помогнете. Някой е гладен, занесете му нещо. Помните тия думи, наскоро ги четахме. Ако някой даде една чаша студена вода на някой, на тия малките, в име на ученик, няма да изгуби наградата. Абсолютно всичко се знае в небето. Всичко се знае. И Господ ще ти каже, ето, тая награда ти е, защото ти даде на един там човек една чаша студена вода. Затова нека да бъдем християни на дело. Добре. Имате ли въпроси към прочетената глава? 10-та глава от Евангелието на евангелист Марко. Брат Христо е готов? Не, бе, аз въпроси имам. А, ти за друго. Господ Исус Христос, ако ми отвори това, колко да ми го обясняваш, няма стане. Искам да споделя нещо за въпроса главата за източника на духа. Това ме е много тормозило, да кажа направо, казвам, да. Занимавало. И за мен, споделям това нещо, не предлагам, без да налагам. Отговор е в първия рано, четвърта глава, първите стихове казват така. Изпитвайте духовете, защото не всички са от Бога. Всеки дух, който изповядва, че Исус дойде в път, е от Бога. И никой дух, който не изповядва, че Исус Христос дойде в път, не е от Бога. И аз правя така, ти, който ми говориш, в името на живия Бог те питам, Исус Христос път ли дойде от Бога и чакам. Защото на друго място пък пише, и никой не може да нарече Исус Христа Господ. Това не помня къде е, ако си помниш къде е. Та е тия двата стиха, Исус Господ и плътът, това е за мен изпитването, аз го споделям съм. Така, обаче казва апостола, когато един говори или пророкува, другите да, какво? Да разсъждават.
Защото другите, като разсъждават, ще им се припомнят други стихове. Ще им се припомнят стихове, които може да са, да не са в хармония с този стих или с това пророчество. Но, когато човек пророкува и той го води Божия дух, да не се връщам за Библията, за пророк Анания, нали, вие знаете за това, това е пророк, който е известен в Израел, пророк Анания. И той казва, това, което говори Еремия, не е така. И взима тоя дървения комод и го чупи в храма. Наистина Израел ще попадне под вавилонско робство, но само 2 години. И тогава Еремия казва, дано ти да си прав. Дай Боже, така да е. Излиза от храма, тръгва си, но Словото Божие дойде към Еремия и каза, върни се в храма и кажи на пророк, пиши така, кажи на пророк, нали, еди кой си, ти чупи дървения, но аз ще ти надена железен комод. Този път ти говори от себе си. Ти говори от себе си. И за тая работа до година ти ще умреш. И по думите на пророк Еремия, пророка умря. Защото говори от себе си, защото пророците, а може и да говорят от друг пророк? Може, аз съм и казал примера с брат Стефан. Един пророк в Божия църква, който е на голема почет и ми говорят, няма да говори, защото, ама не имам, аз ще говоря, защото и други пророци така ще се подведат. Аз ще говоря, това е истината. Ние си събрахме в младост. До пазара имаше един брат Георгий Боежията от Божия църква и той се разболя и почна да слабее, слабее, слабее. Лекарите нищо не казват и се събрахме да се молиме в неговия дом. И дойде и той е пророк. И като се молихме се, така и той стана и почна да говори, казва, брат Георги, ако потърсиш медицинска помощ, ще умреш. Както цар Аса. Цар Аса потърси, лекарите умря. Ако не беше потърсил лекарите, щеше да живее. Така и ти. Ако потърсиш лекарите, ще умреш. Ако не ги потърсиш, Бог ще ти изцери. И след като каза тия думи, се обърна към мен. Рязко се обърна и каза. Брат Петре, на тебе ти е дадено нещо за мен. Викам, да, даде ми се нещо за теб, а не за брат Георги. Кажи го. Викам, не мога да го кажа, защото трябва да ти го кажа насаме. Не е за пред хората. Кажи го пред хората. И аз казвам. Това, което говори за брат Георги, не е верно. Защото ти си изневерил на жена ти, и след тази изневера вече те води друг дух. И като гръкнаха срещу мене. Ти ли бе? Ти за къв се мислиш бе? Ти знаеш и кой е брат Стефан бе? Как не те е срам бе? Той както седеше беше едър мъж, такъв само каза така. Тихо! Млъкнаха и вика, вярно е. Една мръсница ме е съблазни. В момента той е пророк, когато е извършил този смъртен грах, Святия Дух го е напуснал. Той продължава да има дарба на видение. Продължава, дарбата си стои. Ето как той разбра, че ми е дадено на мене откровение за него. Обаче това, което говори, вече не е от Святия Дух. И знаете какво стана с брат Георги? Еми умра. Спука на апандисит, перитонит. Няма да викаш лекарите. Ако беше извикал лекарите, какво щеше да стане? Ще го на 200 метра от нас е окръжна болница. Щеха да го закарат, да го очистят и брат Георги да живее. Затова внимавайте, пророци, какво да ви кажа? Сега, кой е източник? Източните са два. Или Святия Дух, или Духа на лъжепророка. Един от двата.
Ако стоиш в истината, ако стоиш в Бога и си с Бога, говорите Святия Дух. Но пак говорете със страх и трепет. Не дайте да се петелчите, така да се каже, не на мене ми е дадено, мое да ти е дадено и не знаеш какво ти е дадено. А и нещата може да се променят. Така че, брат Христо, специално за тебе, ти сам знаеш, че има неща, които не са се сбъднали, които ти си ги казал. То може да не е, защото не са казали от Бога, но може и да е да са казани от друг дух. Зависи от твоето настроение към този човек. Ако ти мразиш, ако ти ме мразиш мене, Святия Дух няма да ти каже истината. Ако ти мразиш човека, за когото говориш, лукавия ще ти каже нещо, дето ти много ти харесва на тебе. Което много ти харесва. И ти ще се послознеш. Защо пророкуваме? Когато другите пророкуват, останете да разсъждават. Защо трябва да разсъждават? Защото има лъжливи пророчества. Ето аз ви казвам, хората, брат Петко, 50-та църква, Панчо го знае, Петко, той имаше дарба на видения, имаше дарба на тълкование, говори език и тълкува. Обаче един ден сме се събрали при стара Мара Димова и аз отидах, посрещна, той ме посрещна на вратата, аз се ръкувах с него и като се ръкувах с него, това съм ви казвал, че Святия Дух действа и чрез осезанието, действа и чрез докосването, действа и чрез очите, действа и чрез ушите и така нататък. И аз усетих ръката му нещо гадно и нечисто. Нали, като дете много обичах да лова риба с ръце, но като хванах жаба, усещах някаква гадост. Все едно съм хванал някаква нечистота. И веднага жабата я хвърлях навън. Сега усетих същото, че съм хванал жаба в ръката. И затова, когато той тълкуваше и пророкуваше, се усъмних. И когато бехме на коленичени, той казваше верни неща. И хората се чудеха за това, което казва за него, че е така. Че той е направил това и това, че е изгрешил така и така, че и това и тебе, да, така е. Аз съм до вратата коленичен съм и се помолих и казах, Господи, ако това тълкуване от Святия Дух говори, защото слугата ти слуша, но аз се съмнявам в това тълкуване. И затова те моля, ако това тълкуване не е от Бога, да ме бронираш. Това ми беха думите. И той да не може да каже нищо. И той мина всичките хора, аз съм до вратата, стигна до мене, постоя малко и казва, за брат Петю нищо не мога да кажа. Виждам го брониран като танк. Има ли видение? Има. Има видение. Ето, виждаме брониран като танк. От Бога ли му е тълкуванието? Не му е от Бога. Не е от Бога. Разбирате ли? Затова изпитвайте духовете. Не се доверявайте на всяко тълкуване и на всяко. Сестра Грозда, другата пророчица в Божия църква. Теб Господ ще те накаже. Защо ще ме накаже? Защото си писал някакви книги. Е, викам, колкото съм ги писал, много хора пишат книги, Господ не ги е наказал. Ще видиш. И след 2-3 часа ми се обажда сестра Марта. Брат Петре, сестра Грозда те моли да й простиш. Защо? Защото е панала по стълбите и си е чупила крака. И счита, че Господ я е наказал, защото е излъгала, че Господ ти е дал откровение, че Бог теб ще те накаже. Вие разбирате ли къде отиват такива хора? Бог ще те накаже. Защо ще ме накаже? Така ли говори Господ? Иди кажи на Пламен, че Бог ще го накаже. Защо ще го накаже Бог? Бог ще те накаже.
И разбирате ли тия пророци? И после срещам мъжей, брат Петър. Брат Петре, какво прави сестра Гроздове? Пророчеството. И той се усмихне. Брат Петре, знаеш ли какво прави моята жена? Лъже, лъже и лъже и лъже. И Божия църква и вярват. И я издигат за пророчица. Лъже, бе. Жената лъже ви. Той си познава жената човек. И ето това беше лъжа. Бог ще те накаже, защото си написал някаква книга. Така и се харесва, на нея и харесва това. Затова внимавайте. Внимавайте с тия работи. Брат Христо, ако ти си казвал брат Петре, Бог ще те накаже, или си казвал на брат Панчо, Бог ще те накаже, отричай се от думите си. Не вярвам, това Господа ти го е казал. Нали? Господ ще те накаже и ти е така ще стане, това ще стане, онова ще стане. Господ казва, иди му кажи да се покая. И когато му казва за кого да се покая, той казва и за кого да се покаеш. Защото ми казва на мен, иди кажи на тая жена в Правец, че е болна от рак и няма да бъде изцелена, докато не се покая. За кого да се покая? Изневерила е на мъжа си. Не съм изневерил. Мъжа, с който е изневерила, се казва Милчо. Е, Милчо ми е такъв инструктор по автомото. Милчо ти е инструктор, ама какво си правил с Милчо? И тази жена си умре. Тази жена си умре. Той, при когото отиваш да му кажеш, той знае истината. Иди кажи на Георги Чанчуков, че ще умре след един месец, ако не спре. Той ходи и докладва на ангел Динов, кои хора ходят в Баптистската църква всеки път. Докладва и се води доклад. Кажи му, и аз му казах. Той каза, вярно е. Вярно е. След това ме срещна, след десетина дни, вика. Абе, некои ми е писал, вика, тука писмо. Ей, предател, спирай да доносиш, защото ще умреш. Ти ли си го писал? Абе, викам, аз не се зърма. Казах ли ти го на тебе в очите? Каза ми го. Какво ще ти пиша писма? За какво ти пиша писма? Ама некой ми е писал. Ами, той е отишъл, казал го е на Дино и той му казал. Ха! Бог му е говорил. Той е научил от некъде и сега те заплашва. И не спре. И знаете ли какво става? Точно след един месец Чанчуков си замит. Господ не се шегува. А той знаеше ли, че не трябва да предава хората в доброволния труд. Еми, знаеш ли, трябваше да спре. Ма той си мисли, от некъде е научил. Ти откъде знаеш? Али, Владимиров ми казва, абе ти откъде ги знаеш тия работи? Ма ти няма начин, ти служиш на чуждо разузнаване. Аз ми служа. Така ли? На кое? Абе викам, то не е от тая планета, бе. То е от... А, глупости. Не е глупости. Не е глупости. Така е истината. Е така. И затова, моля ви се, внимайте с тия пророче, с тия откровения. Панчо, брат Христо, Тони, внимавайте вие, които ви се дават видения. Да не ви подплъсне лукавия. Казваш видението и повече... Може да си кажеш, ето ти казваш. Мисъл ми минава. Така е. Минава ми мисъл. Вие знаете какви мисли минаха на апостолите. Кой от тях е по-голям? От Бога ли беха тия мисли? Ма не са от Бога. Не са от Бога. И аз се усещам някой път, съм настроен срещу някой. Ето, оня ден тук, на хълта един там, оправям си терасата и той слага тухлите и чука така, нали? Да се хване мазилката, чука. И он е отдолу, е, какво чукаш, бе? Какво тропаш там, бе? И на хълта там в апартамента и почна да крещи, да вика, трябва да има уважение към останалите. Викаме, какво ти пречи сега човека, тук си гради, на теб какво ти пречи? Еми тропа, еми тропа, ще потраеш малко, и аз тропа, ти като тропаш и си правиш банята, аз с часове, нали, струшака, бръмчиш и тропаш. А не знам дали е майка му, тя си премина жената, Вирджиния, на четвъртия етаж. Велев,
Какво бе, вержи? Абе, вика, ходиш бе, ходиш из апартамента. Абе, викам да фарчали бе, да фарчали. Абе, ти като ходиш, вика, скърца това. Това паркета скърца и аз се чувам. Еми, не дай да слушаш, не дай да ми слушаш паркета. А сега като си правя ремонта, виждам откъде си чува. Едната панела е така, нали, или така да я кажем. И другата е така. И тука между двете панели има луфт. Разбирате ли какво става? Между двете панели има луфт. Може да бръкнеш тука между двете панели и до комшията. И през това пространство ти като си говориш тук и комшията те слуша. Това е панелно жилище. Какво е трябвало да се направи? Ами това место, дето са панелите, трябвало да се затъпче, да се зазида. И сега майстора като дойде и вика, аз тук какво зяе тук, бе? Викам, аз ще го правя. Не, не, майсторите ще дойдат, ще го направят тук и ще го измажат как трябва да лети. И аз чувам, пускат си вечерно време след 10 часа джазова музика и какво да ги правя? Трябва да ги търпа. Трябва да ги търпа. И мислата ми беше. И като излезе, викаме бе, що не му се развиках на то. Влиза в апартамента без да звъни, без да чука, нахлопва и почва да се кара. Обаче се замислих и викам, не, не, господи, няма да се карам с него. Ще му кажа, било що било, айде, минало за минало. Минало за минало, защото дявола почва да те настрои. Ето го, това те мрази. Той е трупнал си му и вече те мрази. Не ме мрази, човека казал нещо и толкова. И така, изпитвайте духовете, какъв е източника. Много е важно, защото ето, присме се Васко на източника и Бог да го прости. Отиди си. Катастрофира момчето. Съжалявам. Защо? Защо това е хула против Святия Дух? Не можеш да разсъдиш малко. Знаеш ли? Какво означава литургия? Дявола ще пита ли? Знаеш ли? Дявола ще каже ли? Прочети биографията на свети Йоан Кръщатски. Ще ти каже ли дявола да я прочетеш? И няма да ти каже. Да се сравниш ти, който си велик пастир и проповедник, да се сравниш с този православен свещеник. И да видиш как той е служил, как ти служиш. Как ти служиш. Жена му казвала, че много често се върши на бос. Те му купат обувки, обуват го. Той види някой просек там, са скъсани, да свали своите обувки, да не ги на който пастир, дето го е последвал. Кой? Но можем и много да приказваме. Добре, други въпроси има ли? Към прочетеното слово? Няма. Тогава ще се молим. Имайте търпение. Сестра Круша моли да я подкрепим в молитва, защото не може да пази равновесие и ходи на една страна. Бог да я изцери напълно. Сестра от Господа. Сестра Круша, брат Христо, помоли да се молиме, да се открие жива ли е, къде е. Показва се, че е жива, но ето има проблем. Ходи на една страна, не може да дойде. Да се молим и за Александра Маринова да се възстанови здравословно той състояние. Благодаря ви. Брати и сестри, молете се за семейството на моя син, който се намира в Германия, да си намери евангелска църква. Сатана винаги пречи да го търсят. Речи да потърсят църква, ваша сестра в Господа. Брати и сестри, да се помолим и за Костадинка от Благоевград. Болна от шизофрения. Шизофренията е дух. Сега, Юли, ти ли си дал бележки? Не. Тази жена трябва да се поговори с нея. Дали е ходила при Ванга? Дали е ходила на гроба на Ванга?
дали се е занимавала с окултизъм, дали е правила магии, дали е разнасяла магии, защото магиосите правят разни мръсоти и вика фърли го на столбите на еди кой си. Еди удари вратата на еди кой си. И тогава и затова тия хора ги нападат такива духове. Дали е викала душите на умрелите и така нататък. Има причина, за да дойде този дух на шизофрения. Някои от вас помнят, в Полинаривада дойде един баща и една дъщеря, и двамата са учители, от Дупница, ако не се лъжа. Или от Кюстедил беше, от Дупница майче беше. И двамата са учители. И учителката, поговорихме в колата, служили са и шизофрения, диагноза. И аз си казвам, чуваш гласове, нали? Тя вика, откъде знаеш? Питам те, чуваш ли? Да, чувам. Виждаш това и това? Виждаш ли? Да, виждам. Ами, извършила си окултен грех. Аз съм учителка, бе, какво като си учителка? Извършила си окултен грех. Викали ли сте духове? Ми не сме викали. Викам, стана 6 часа, аз не мога след църквата. Останете, ще говорим после, ако искате 2 часа. И почнахме ние да говориме и стана някой, каза нещо за Ванга и аз започнах да обяснявам, че ония, които ходят при Ванга, които ходят на гроба й, ще чуват гласове, ще виждат вампири и таласами. И тогава тази жена излезе напред и каза, може ли да кажа нещо? Да, кажете. Разбрах откъде ми дойде всичкото зло. Ходих на гроба на Ванга и там на гроба коленичих и се молих на Ванга. Абе, каква учителка си ти, бе? Не знаят хората, разбирате ли. Молихме си за нея, повече не се обадих. А баща й се обаждаше през 2 дена. Моли си за дъщеря ми, моли си за дъщеря ми. Сигурен съм, че Бог ги, че Бог ги освободи. Нема безпричинна, безпричинно заболяване. Има причина. И шизофренията явно има окултен грах или има наследствено обременение. Кажи се. Ами, моя баща се самоуби, обеси се. Той също е ходил при Ванга, не знам какво е правил. Ходил е и на такива жени, дето леят куршуми. Доколкото знам и на врачки не съм много да. Запозната. Аз преди да се самоубие, може би година преди това, не знам точно периода, му казах, че не трябва да ходи на такива неща, че не е от Бога. Но той се обеси и на 55 години беше. Ами има... Казва, че чува глас, който му казва да се убие. Иди да се самоубие. Не знам, той не живееше с нас, разведен е с майка ми, живееше с втора съпруга. И не знам точно всички подробности, но го направи в къщата на баба ми и дядо ми, в родната си. За съжаление, окултни грехове. Това също е шизофрения. Той е глас, който му казва, обикновено шизофренията учи хората да се да убиват, да самоубиват, вземи ножа, забие го в гърба на комшията или нещо такова и тия хора се намират в тежко състояние. Има други, които са по-спокойни, но това е демон и той идва от окултни грехове. Ели човека, или родителите, или прародители, или пак с Иво, Милчо знае, от 15 години тоя демон на Иштар е в тоя род и в тоя дом. И тоя демон проговори и каза, Иво ще бъде убит. И Иво загина. Защото хората не искат да чуят. Когато им говориме, ето аз ви казвам, когато говорихме на тия хора в пещера, абе изфърлете тая книга на Ванга и икона на Ванга. Абе изфърлете го това Петър Данове. Изфърлете го.
дошли някакви там специалисти, дановисти, православни. Това не са православни, това са фалшиви православни. Защото те се съгласиха да ни дадат тия книги на Ванги, на Петър Даров, да ги изгорим. След това ми писаха да им върнем книгите. И ние им пратихме едни книги на двама свещеници от Сливен, които са написали книга за Ванга и книга за Дънов и описват какво представлява Ванга и какво представлява Дънов. Обаче той се обажда и казва, не такива книги. Е, те са от свещеници, написани за Ванга и за Петър Дънов. И тия там му казали, Димчо и Петър Велев са фашисти. Фашисти, защото сме изгорили книгата на Ванга. И този човек беше изцерен, болестта се върна и умря. Или Ванга, или Христос. Не може и двама. Така че, сестро, не се притеснявай, какво да направим сега. Имало окултни грехове. Нашия народ е невежество. Страшно невежество. Страшно! Рекламира се окултизма по телевизията. Домовете на християни пълни с книгите и филмите на Хари Потър. Какво е това? Това е окултизъм, това е магиосничество, това натоварва децата ви, внуците ви. Това е проклятие за домовете ви. Какво правят тия книги на Хари Потър и на Ванга в домовете на християните? Ма не искат да слушат. Подкрепете ме в молитва Бог да премахне всякакви магиоснически стрели от краката ми, тъй като болките са непоносими, Борислав. Възможно е да са от магиоснически. Виолета, са на брат Иван, Господ да я намери, да я докосне, тя е някъде в Германия и да я доведе до покаяние. За Петя, Петранка от Стара Загора, изкривен гръбнак, гръбначен стълб, силни болки в главата. Пехме в дома на дъщеря й. Тя съгласи да изфърли някакви книги там, но когато стана дума за дисковете на различните сатанински групи, каза не, дисковете няма да ви ги дам. Не може наполовин. Наполовин покаян. Да се молим за брата на майката и брата на София, на наша сестра София, тя идваше на времето между нас. Майка е налегло, брат е в тежко състояние сега, брат се казва Костя, майка е рускиня по народност. Не знам, баща е почина, сигурно той беше някакъв академик ли, някакъв нещо работеше към БАН. И те са в много тежко състояние, Господ да се смири над тях. И да продължим да се молим и за Антон, тая бактерия, да се открие каква е тая бактерия, да се намери противоотрова за тая бактерия, да я унищожи. И така, Господ да се смири над Кристина, ето я, за пълно освобождение и над сестра Розалия. Господ ти е на помощ. Да се молим за Мариан от Велико Търново. Милост за Стефана, биполярно разстройство. Милост за Кънчо, майка му и брат му. Милост за брат Кирил, за съпругата му Елена и за синовете му Владимир и Кирил. Милост за Петя за изцерение. Милост за Мери, Димитър и Иван. Милост за Стоян, Натане и Даниел. Милост за Василена, милост за Наско, Деси и Михил в Германия. Милост за Иванка и Ради в Гърция. Милост за Валери, дома и чедата му в Германия. Милост за Методи и дъщерите му. Милост за Нина, Иван, Кирил, Хара и децата им. Милост за свещеник Димитър, Станка, Кирил в САЩ. Милост за Мария Штурм и децата им в Германия. Милост за Никола и Русица. Милост за Хавина.
Милоза Ана, сестра ми, настинала е, била тъв в девия чух. Едва му говори. И за внука и Тодор, и съпругата му Кери. Милоза, сестра Васки и сродници. Милоза и Мела. Милоза Петя и Елия. И Роси Ганева, защитовидните им жлези. Мило за сестра Гинка, за пълно и царея на краката и за внуците и Димитър Божидар и семейството на Божидар. Мило за сестра Кичка, мило за брат Павел и Теодора. Мило за Йосиф в Израел, Господи и цари, ръката му, окото му и левият му крак. Мило за Хилда, за Зелма. Мило за Русица, Йонка и Ангел, мило за Юлия от Плевен, мило за сестра Верка, нормализира кръвното налягане, мило за Първолета, Димитър и Симеон, мило за Маргарита от Плевен, мило за Петка и дъщерите и внуците от Добриче, от Добрич и Синай. Мило за сестра Здравка, и цари слухай, и цари зрението, и цари кръстай Господи. Милост за Яна и Жори и семействата им. Милост за Кристина и Емилия, болни от шизофрения. Милост за сестра Цецка, Васил, Иво, Цветелина, чадата им и за Антоанет. Милост за Ваня, дъщеря и дом. Мило за брат Димчо, за сестра Гергана, за Ваня и цари очите и на Ваня, молимите за Димитър, доведи го до покаяние, опази Красимир в Австрия, мило за Неделин, за целия му дом, дъщери, зетови и внуци. Мило за Норчето, за съвършено и царение, мило за Георги, Теменушка, Петя, Ралица, Павел и съпругата му, мило за Йоанна и Кирил. Мило за Ценка, Емил, деца и внуци, мило за Яни от Бургас. Мило за Николай, за задомяване, мило за брат Панталей, Теменушка и Христо. Мило за брат Пламен, Нева, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануел, Емануел и Кристиян. Мило за Мария, Зарко, Емилия, Радослав. Мило за Мария, Тервел и Йорданка, мило за Мария, Надежда, Иванка и Лидо от Пещера. Мило за Елена и тримата и синове болни от шизофрения. Мило за Методи, за майка му, баща му и сестра му. Милост за Светлин, чадата му и съпругата му и родителите му. Мило за Атанас. Мило за сестра Бойка, за дъщери, зетове и внуци. Мило за брат Тодор и дъщерите му. Мило за Парижка от Видин, за защита. Мило за Виктор, дом Чадай в Видин. Мило за Мария от Мексико. Мило за Виолета, дом и родственици. Мило за Степка, Павел, Вяра и Ели. Мило за Бойка Колева и целение, благословение с работа. Мило за Цветелина и Валентина, мило за Богина, дом Чада и целението на Александра, мило за Йордан и царея на краката и говора му, мило за Илия, Вяра, Ала и Стефан, мило за Томи, Тодор, Самуил и Вяра, мило за Фикия, Симеон, деца и внуци, мило за сестра Фикия, паднала и си чупила ребро, Господи, помилвай я. Мило за Димитър и цари му, Господи, на хемодиализа ходи, смили се на Димитър и цари го и помилвай го, благослови султана, децата и внуците им. Мило за Тодор Мачкаров и семейството му. Мило за свещеник Стефан и родствениците му. Мило за брат Петър, Милки и децата им. Мило за брат Иван от Чурек, за сина му Георги, и за внуците освободи ги от депресията. Мило за сестра Цонка, Иво, Иванка, Петър и Слави. Мило за сестра Красимира, за пълно и царени.
Било за Галя, дъщери, зето и внуци. Било за брат Петър и майка му Магдалина. Било за брат Георги Секов. Било за Иванка и Ради. Било за Елена, Христо и Емил. Децата на брат Димитър Куличев. Било за Цветан за работа. Било за Снежанка, Йоанита и Петков в Англия. Било за брат Христо и чедата му, за брат Панчо и семейството му, за Маргарита и дъщеря и Ана и Церене и на Слухей. Било за брат Колео и петте му деца и съпругата му. Било за брат Георги, за Цветомир, Надежден, Херар, Християн, Мартин, Деян, Росен, Ясен, Евгений и Яков. За благословение с подходящи съпруги. Мило за сестра Снежана и дъщерите й. И освободение, освобождаването на Анелия от дух на страх. Мило за сестра Добринка на хемодиализа, на химиотерапия. Мило за сестра Калинка и дъщеря й. Мило за Димитър от Добрич. Мило за Любослав, мило за Стойна, Пламен, Димитринка, Атанас и Димитра, мило за Антон в Италия, мило за Снежанка, болна в колената, мило за Кресимир и българите в Австрия, мило за Йордан и българите в Швеция, мило за Калинка Ковачева и българите в Далас, мило за Валя, и Веселин, и българите в САЩ. Мило за брат Николай и семейството му и българите в Сингапур. Мило за Янка Христова и българите в Германия. Мило за брат Веско за спасение и за служение. Мило за сестра Виолета и Пенчо, брати. Мило за Божидар за спасение и служение. Мило за Соньо, за вразумяване, милост за Руса, деца и внуците, милост за Ели, за работа и задумяване, милост за Антонио, Елия и Теодор, милост за сестра Лили, Господи, мина през най-различни изследвания, моля те да я цериш и изследванията да покажат, че е здрава, милост за Весела, от младост болна от рак, помилва я и цария. Мило за Румен, Ваня, Петър, Елмира и Ростислав. Благослови ги, пази ги, помилвай ги. Мило за Иван, за изцеление. Мило за Райна и дома й, за Сашка и българите в Канада. Мило за Данаил, за Таня, за Иван. И за Кристина, Господи, и цери очите на Кристина и за сестра Къна. Мило за Илия, Мариана и Яна. За свещеник Илия, за Мариана и Яна Правед. Мило за брат Иван, дом и чедата му. За Емил, дом и чедата, Георги, Пламен и внуците му. За Рахила. Мило за Николай, Добринка и семействата. Мило за Мария от Димитровград и царея на сърцето й. Разширените вени и болки в очите. Мило за сестра Лили, за защита след изцерение от рак. Мило за Кеман Александър, 4 годишно дете, внук на брат Димитър, не може да говори. Мило за Ганга, Ганка, щитовидна жлеза. Мило за брат Леонид и църквата в град Орша. Моля те, Господи, смили си за Алексей, за пълното му изцеление. Не знам къде е изчезна той Алексей, идваше при нас. Мило за Тодор в Испания. Мило за Десислава от Червен бряг. Мило за Емилия, дом чеда и внуци. Мило за Радостинка, дом и чедата й. Мило за Явор в Америка, дом и чедата му. Мило за брат Явор, за дома и дъщерите му. Мило за Северина, за Георги и Калоян от Пазарджи. Мило за Никола, 12 годишно дете с церебрална пареза.
Смири се над Мадлена, майка му, над Николай, баща му и над Десислава, сестра му. Милост за Теодора, незраща майка и за спасение. Милост за Милена, паника тата, атака от Казалък. Милост за Петранка, изкривен гръбначен стълб и пердер очите. Милост за Иоанна, бучка на гърдата. Милост за Стойна, милост за Елена, милост за Боряна. За училището, което се организира от България в Уганда. Пади с тях и пази ги, Господи, и знаеме колко е опасно там в Уганда. Хората умират, децата умират от глад. Молим и ти за Кристина, 12 годишно дете, с 4 диопра късоглето. За Изабела, 13 годишна, с 7 диопра късоглето. Милост за Виолета, за покаяние. Милост за Милка, 50 годишна, обладана. Милост за Явор, Радка, Красимира и Доротея. Милост за Теодора, Мариана и Кирчо, незрящи. Милост за Юлиан от Благоевград. Милост за Антон, депресиран. Милост за Алтани, намира се в болница в тежко състояние. Дрогиран. Също и брат му, молим и те и за майка им, която идва между нас, сестра Надежда, но тя сега е в болница. Молим и те и за Кристиян, също е наркоман. Господи, смири се на тия всички люди, помилвай ги, благослови ги, опази ги и сега ги издигаме пред те. Молим и те, Господи, чуй молитвата, която брат Христо ще прочете имената на тия твой чада, които се намират също в тежко. Кажи, брат Ява. Нека се помолим за брат Гергин. Кой? Брат Гергин. Той тръгна по-рано. Да. И няма нещо с квартирата, има голям проблем. Няма промяна. В квартирата му се носи отвратителна миризма. Сега като видях, като дигнах тапетите и ви показвам, че между двете панели има така пролука. И аз се чуда, съседите като пуснат джазова музика, се чува в моята спална. Възможно е така също да е и при него, но той е на квартира. Ние му казахме, некои да се размести там, некои неща. Той вика, не може, хазайката не дава. Има някакъв диван, който ни се струва, че оттам идва миризмата. Я не знаеме какво е. Той вика, не може да си пипа. А, ходихме, молихме се там. Една нощ миризмата изчезна, след това пак се появи. Една или две нощи я нямаш. След това ходихме с брат Тодор Патриков. Той търси там из банята, да не няма някъде да минава нещо, но нищо не можаха да открият. Ние се молиме, но какво да направим? Ама сега казайката го е предупредила, че ще продава апартамента и да си търси квартира. Ей, те за това може да му правят тия номера. Възможно е да. Възможно е да му правят тия номера, за да го изгонат. Да. Има проблеми с квартирата. Сега квартирите стават много скъпи, апартаментите скъпи. Да се молим и за него, Господ да промисли. И ще се молим и за него. Възможно да му правят нарочно тия номера. Възможно. Казвай, брат Христо. Чети. Сестра Лиляна, преди това са три възрастни сестри, които не винаги могат да идват там в служение. Да се молим за тях, за Павлина, за сестра от София, за здрави сили, защита на спасение на домовете им. За брат Леско ти го каза, баща му брат Илия има с нощи температура, не знам, той беше, пишеше по интернет, да се молиме. Брат Илия, бащата на брат Леско има температура. Той пуска веднага в интернет за брат и сестри да се молим, не знам, дай Боже всичко да е минало. Да. Здраве, сила и спасение на Неговия дом.
За брат Петър Чакърнов, за милост. За сестра Круша, аз се безпокоях, ти я спомена. Слава Богу. Слава Богу. И я оставях в Божите ръце. Сестра Петка ти я каза. За здрави сили, защита и спасение добъдете на тези хора. За сестра Здравка, за брат Здравко и сестра Фиданко от Хюстен Дил. Да не ги забравяме, Господ да показва милост. Съпетение, здрави сили и спасение техните домове. За брат Александър, те са бързи от сам, че обикновам се там. Това е Горна Оряховица, за неговият дом. Съпруга, за здраве и защита на дома. Свещеник Димитри, мисля, че го спомена. Да. А, тук е целият дом, за защита. Жена мой, черчо сина. И служението му да се защити. За този млад мъж, брат Алеша от Португалия, Господ да го пази да не се грешава, че всички проблеми са от греха. За сестра Галя Шевченко, я споменаваме за нейния дом. За брат Димитър Теменакев, за милост към него. За брат Петко Тангли, ти го каза, май, нали? За неговия дом, за майка, за сестричка. За брат Милослав, брат Тодор. Да. Брат Милослав също, той е в Гърби там, непрекъснато. Господ да му... Така си мисля вече това от мене. Господ да му предаде вяра, защото ученици си дойде и каза, Господи, предай ми вяра. И после пак го молиха. Господи, научи ни да се молим. Ей, ние така, да се молим. Вяра. За сестра Елена от Пловдив, за беше болно от рак, Господ и сина, после пак се върна, Господ да покаже милост. Сестра Хилда спомена, тя ми пише, не забравяйте, молете се за нас, но моля пише за Йосиф, да го допросте Господ. И като ги говореше, чух нещо. Чух, ще кажа какво съм чул, за двама души. За сестра Фикия, щупен евро, чувам доктрини. Това чувам, това казвам, не коментирам. Доктрините на баптистите са, че човек трябва да се спаси и тогава да се кръщава. И те ли са си кръстили децата. И Мартин е на 39 години и не е кръстен. Разбирате ли тая доктрина? Тая фалшива доктрина. Кой може да каже за мене, че аз съм спасен? Вие можете ли да кажете? Само Господ може да каже. Отива някой при тях и казва, аз съм спасен и него го кръщава. А децата си, собствените им деца не ги кръщават. И ги оставят така на произвола на съда. Ето доктрина. И се държат за тия доктрини. Държат се за тия доктрини и по този начин изопачават Божието Слово. Какво каза Исус за децата? Не им пречете да дойдат при мене. А пастирите пречат. Родителите пречат децата да отидат. Ама те сега не разбират. Аз не знам дали разбират, но когато едно дете отиде при Исус, Исус го благослови. Какво значение има дали разбира, дали не разбира? Исус го благославя. И това дете ще бъде благословено. Не, тия деца не могат да отидат при Исус, защото те не разбират. Какво е това? Фалшива доктрина, лъжлива доктрина. И в дома на Корнили. Моля. Не отделиха децата в дома на Корнили. Не отделиха децата. И заповяда. Всички да се кръстат. Какво значи всички? Баби, дядовци, деца, внуци, всичко да се кръстат. И за още една душа, за опазване, за защита, след изцеление от рак, чувам, да се пази от греха. Да се пази от греха. Добре. Всички изцелени от рак да се пазят от греха. И другите. Бойче, добре дошла между нас. Бог да те благослови. Кажи. Днес ми се обадиха от Елена да се молим за Петромир. Какво става с него? Петромир и ръцете и краката приведен, гърчен, болят го. За ръцете и краката. Краката, да. Ама той зимно време ходи бос до колена. Кога сега ще ходят? Купил ли си е най-после? Не, кога си панталони ходят? Продължава. Е, какво да прави ли? Цяла зима ходи с къси панталони и го болят колената и краката. Не съм. Какво да прави ли? Да. Абе, човече, бой си един дълъг панталон, бе. И са топли краката. Ние ще се молиме, дай Боже да го изцели. Да. Ама, ние се молиме. Той слезе на студа. Молим се, Бог да освободи някой.
Дали, знаете сигурно примера с мечката, дето взимали от зоологическата градина, качили я там в една такава коливка, за да я закара да я пуснат продопите. Пуснали я продопите, тя се разходила малко там из тревата, из градината и се върнала и си влезнала в коливката. Тя иска да си бъде тук в зоологическата градина. Така сме и ние. Господ ни освобождаваме, идиме на свобода. Човека се връща пак. Човека се връща. Добре, друг някой. За Петромир, ще се молим и за краката и ръцете. Това е една дума непослушание. Кой? Сега за подслушание. Това Петромир има дума за непослушание. Чува Панчо, казва го. Да. Има непослушание. Защо? Да поздравя църквата. Моля? Да поздравя църквата. А, поздравявай. Значи обади ми се една сестра от Бургас, Тони се казва. Поздравява всички в църквата, слуша нашите събрания и се насърчава и моли, ако може да я запишеш в списъка, защото сестра е болна от шизофрения, вероятно поради проклетии, които са произнесени по нейния адрес. И въобще за съпруга и за сина и за майка и за сестра и... Мисля, че свекър има, да. За всички тях. Добре, ще се молим. За нас, Тони. Бог да ни благославя. А, откъде беше? От Бургас? От Бургас, да. От Бургас, Тони да. От Бургас. И роднините. Аз помня една Тони от Бургас. Може и тя да е. Но, поради проклети и сговорени срещу нея, има база, за да може проклетите да дойдат върху нас. Има окултен грех. Не може духа на шизофренията да дойде без нищо, но може и да дойде чрез магиосничество. Човека може да е прав, нали, в изправност и магиосниците да му пратят такъв дух, да го обърква, но човека трябва да потърси църквата, а не да търчи при ходжата. И като отиде при ходжата, още един дявол. Сега искам да кажа, че има ходжи, които се молят против магиите, но има ходжи, които се занимават с магиите. Аз, ние сме свидетели на такъв ходжа в Самоков, който една сестра отиде при него, казала му, ходжа, харесал съм един мъж, искам да му направиш магия, да ме обикне и да се оженим. Готово, Чочо, само че трябва да ми дадеш една жълтичка. И те лъжат тия магиосниците, на мен са ми казвали такива, вика, дадох му една жълтица и пред мене, вика, направи нещо такъв номер, че ето, вика, жълтицата се стопи и стана на прах. Абе, сестро, той сипал някакъв прах там във водата и жълтицата е прибрал. И какво става? Той човек тръгва по нея, тя се жени за него, ражда им се едно момиченце и това момиче е болно от шизофрения. Разбирате ли? Има причина. Па майката. Занимавала се майката с окултизъм. И това момиче, болно от шизофрения, почва да чупи, да троши. А преди това обаче нямат деца. Тя пак отива при ходжата, той прави там магията, ражда се едно момиче, то болно от шизофрения. И питаме, какво стана с това ходжа в Самоков? Хванаха го, вика, на капитан Андреево с една торба с жълтици и като му вземаш жълтици, той е припаднал и умрял, получил инсулт. Е, нали се стопяват на прах? Какво правят в торбата му жълтиците? Народа, какво е това? И това са хора с образование, с средно, някои с висше и тичат при ходжите, тичат при магиосниците, тичат при екстрасенсите и при кого тичат? При слугите на дявол. Добре, ще се молим. Кажи, сестра. Аз искам да прославя Бога. Да прославя Бога, да му благодаря и на всички вас, които сте се молили за мен през тези две години.
не бях на църква, имах си причина. Претърпях операция и след това лечение, нали, стандартните неща, но преди на... Когато... Това беше преди много години. Преди да се разболееш? Преди 2 години, през всичкото време обаче, това стана преди 26, 7, 8 години. И през всичкото време води при този доктор, който е най-добрия в София, професор стана, води му пациенти. И последния път, когато му заведох пациентка, той ми каза: и да знаеш, че когато ти дойдеш при мене за себе си, аз няма да те прегледам. Викам, какво стана? А той ми беше казал на всеки 6 месеца да ходя на преглед, и аз не ходя. И когато последния път така заведох, какво става на село, преди 2 години седа си на двора и изведнъж ми минава тая мисъл през главата: да знаеш, че когато дойдеш при мен за себе си, аз няма да те прегледам. И веднага си записах час за преглед от село. Беше през лятото, юли или август, но те ме записаха за октомври, защото съм от София. Викам, чудесно, като ще те бъра. И отивам на 13 октомври и доктора веднага ми взима материал за биопсия. И материалът е лош. Викам, това не е нещо, си объркал системата. Веднага при друг лекар отивам. Но за няколко дни, за една седмица, при 3 независими източници и 3-та казват една и съща диагноза. Абе, викам, това не е, това не е верно. И така, направиха ми операцията, всичко мина, но трябва да ви кажа, че нямам никакъв проблем, абсолютно никакъв проблем, никакъв страх от това, и затова словото е истина. Повярвай и няма да има сила, която да те събори. Изобщо не вярвам на лекарите за, нали, за себе си, за тези лоши диагнози, не са за мене и така. Бог да те благослови, да си жива и здрава, молим и се редовно. Всички Елена и сестрата на брат Петър ми даде една книжка, която е така заглавена: Ракът е лечим. Значи няма страшно, моя рак е бил някъде около трета степен, до трета степен рака е лечим. Трета до 19-та пак е лечим. Е, няма 4 са степените. Ако Бог отреши, да, ако Бог допусне, това е абсолютната истина. И винаги, когато ми кажат нещо така обезсърчително, или това ще се случи, или така или иначе, викам, ако Бог допусне. Значи ти си един човек жив, болна от рак трета степен, и сега жива и здрава между нас. Но никакъв рак. Слава на Бога, защото не се страхува да прослави Бог. Не се страхува, това трябва да се прави. Не, и от диагнозата не съм се оплашила, което за някои хора е странно. Нали, като кажеш, имаш рак и вече пропада света, не е вярно. Не е винаги така. Добре, друг. Има ли друг да прослави Бога? Да се изправиме, че много закъснехме и вики мъжа и ще и сака. Господи, ти знаеш всички тези хора, които ги прочетах, и те молиме, и които ги прочете брат Христо, молиме те, като вездеш същ Бог, да приемеш нашите устни молби и тези бележки, които прочетах, като писмени молби пред Твоя небесен престол, и да заповядаш на ангелите да изпълнат волята ти върху всички тия болни хора, да бъдат изцерени за слава Божия, да се прослави името ти, Господи. А тези, които вече са изцерени, те молим и да ги пазиш, да ги защищаваш и да бъдеш при тях и с тях. Молим и те да ни помилваш, да ни благословиш. Благодарим ти, че си изпратил Святия Дух, и аз вярвам, че Той е тук посред нас, и затова те моля, Души Святи, мили сега от сърце на сърце, от глава на глава, и изпълни ни със силата си, Души Святи, от темето на главите ни до петите ни, мини с Твоята сила и изгори всяка болест, всеки нечист дух, всеки болестен дух.
освободени, изцелени, спасени, Господи! Слава да бъде името Ти! Молим Ти, Души Святи, изцелявай, премахвай главоболия, изцелявай очи, изцелявай уши, изцелявай кости и стави, изцелявай, стопявай, Господи, всичко това, което е натрупано като измет в артерии, вени, кости, очиствай и премахвай от телата ни. Молим Ти, изцелявай генитали, изцелявай простати, изцелявай бъбрици, изцелявай жлъчки, изцелявай диабети, изцелявай сърдечни заболявания, нормализирай кръвно налягане. Алилуя! Слава да бъде името Ти! Молим Те, Господи, за всяка болка, за всяко страдание на присъстващите на това място и на ония, които ни слушат по целия свят. Докосни ги, премахни болките, премахни страданията. Ти страда на Голгота на кръста заради нашите болки. Ти страда заради нашите болести. Ти беше бит заради нашите грехове. И така в Твоите рани да бъдем изцелени за слава Божия и за наша радост. Слава да бъде името Ти, Господи. Моля Ти за всички Твои люди, моля Ти за моята сестричка настинала и цария, Господи. Молим Ти за Петро Мир и цари краката и ръцете му. И да не се перчи, защото и той вече е на възраст и да не ходи с къси панталони. Моля Те, Господи, вразуми го, открий му се на съдношто видение. Молим Ти за ония младежи и девойки, които ги атакуват сексуални бесове, опази ги, защити ги, бронирай ги, Господи. Молим Ти за тия наши брати и сестри, които искат да се задумат. Сестри и братя, моля Ти, срещни ги с подходящи и вярващи съпруги. Молим Ти за Николай, ето той ме пита, може ли да се ожена за невярващо момиче? Може, разбира се, но ще имаш проблеми. По-добре си вземи вярващо, а не невярващо. Господи, слава да бъде името Ти. Молим Те за брат Димчо сега. Настинала е вчера, биле навънка е работил някакви кабели и много се е сковал. Моля Те да го затоплиш, Души Святи, и да го изцериш. Слава да бъде името Ти, алилуя! Молим Те за брат Павел, Господи, помилвай го в тежко състояние. Освободи го от този дявол, който е сковал гръбнака му. Молим Те и за други брати и сестри, които са на болничните легла. И отново Те молим и за това детенце, което го боли стомахчето, да бъде открита диагнозата. Да бъде изцелено това детенце. Молим Те и за Антон. Господи, тази бактерия, която не се поддава на никакво лечение, унищожи я. Душе Святи, изгори тази бактерия в черния дроб, бъбреците и сърцето на този човек. И цари Антон, слава да бъде името Ти. Благодарим Ти, Господи. И сега всички заедно искаме да Ти си помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда
на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца пред всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святого и Дева Мария и Святош човек и прерасна за нас при Понтия Пилата и Сава и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Духа Святаго, Господа, живо повяща, който от Отца и Твоя, когото се прокурани и го слави на рамост от Отца и Сина, и който е говорил сред пророците в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Ако има видение, откровение, да бъде изповядано, но... О, дрехите, извинявай. Трябва да ги дигам много по талант. Господи, ето тези дрехи ги предлагам пред Тебе да бъдат осветени. Чрез силата и действието на Святия Божий Дух, молимите людите, които ще приемат тези дрехи, освети ги, Господи, очисти ги, Господи, помилвай ги, Господи, прости греховете им да бъдат готови да приемат тия осветени от Святия Дух дрехи, за да бъдат изцелени, за да бъдат решени проблемите им. Освети тези дрехи, души святи, и когато бъдат поставени върху телата на болните, всички болести, зли и нечисти духове, напуснете телата им, амин. Напуснете сърцата им, амин. Напуснете душите им, амин. Напуснете умовете им, амин. Напуснете и домовете им, амин. И отивайте там, където Бог ми определил място. Амин. Не връщайте и не обреждайте други души в името на Исус. Амин. Затова дете си Антон, поне втори път се молиш. Антон, да. Виждам същата водна мелница, обаче от лука там, който подава водата върху колелото, водата е намаляла и колелото е два се върти, даже на момент изпива. Това виждам, това казвам. Да чете, да чува Божието Слово, за да може мелницата да може да работи. За дрехите нещо странно. Има, брат Петър, едни сведали, които се правят отвори, дупки в земята, за полове, за дърчата. Един такъв сведал виждам, той е моторен. Пробива през дрехите и отива в земята. Ами да отидат всичките проклетии в земята. И дрехите да бъдат очистени. Значи, за хората, които ползват химиотерапия, във вторник казах, че имах вторник, дали беше или миналата събота, мисля, че беше във вторник. За Мирослав виждам една ведна, на която на единя, на едната лявата ведна има шише, на което пише отрова, на дясната ведна има кръст и е натежала лявата ведна до земята. Просто е отровата тежи. Така че и за други такива хора това видение ми се повтаря. Да внимават, да се молят, да разсъщават. За някой може би помагам, аз мисля, че само Бог помага.
Далили, която прави изследвания, вижда една платноходка с опънато платно, бяла платноходка с опънато платно седи в един залив. Домашна църква. Да. Лили да ходи на църква редовно. За Петромир вече казах непослушание. За онези хора, които са болни, ако повярват в вездесъщия Бог, ще бъдат изцелени. За искащите брак, да бъде направено младежко богослужение. За опасностите, опасностите заострят нашето внимание и мисли. За водещите се преговори за управление, виждам един магарешки трън. И за дрехите виждам една монахиня. Бог да ви благослови. Амин. Какво означава сега една монахиня? Друг някой има ли някакво откровение? Не виждам. Аз искам да кажа. Кой къде ще ти гарам? Кажи. Не откровение, обаче да послабя Бога искам. Че предния път, като имаше успомна вечеря, аз имах кашлица и след това ми мина кашлицата. Остана сега още малко крема. Нещо бях истинала явно. Беше настинала. Тя си добре. Да. Слава на Бог. Добре. И да си изправи. Трябва вече, че просто ми изкарват боля, няма никога. И сега, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място, Амин. В град София, Амин. В цяла България, Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.